Идеята на младите хора от Враца да съберат пари за ремонта на къща музей на Никол Войводов се ражда спонтанно след пожара, предизвикан от бездомници. Малко повече от месец продължи пътя до реализирането на идеята. Не беше лесно, но сме уверени, че усилията ни си заслужават, казват инициаторите Радина и Яна Мария. Мога да се похваля с това, че наистина много-много хора ни съдействаха и ни подкрепят и очакваме да дойдат сравнително много хора на тази изложба. И отново да повторим инициативата и това, което искаме да постигнем, е реставрирането на къщата музея Никол Войводов, защото един културен паметник не бива да бъде в това положение, което е. Много млади таланти дават свои творби за благотворителната изложба. Сред тях са и графики на Анна Мария, както и произведения на не толкова млади, но решили да подкрепят добрата кауза. Всички творби са от млади художници, някои наши връзници, някои малко по-големи от нас. Имаме картини от Явор Петрунашев, който имаше изложба преди няколко месеца в Младежки дом. И другите са все неизвестни младежи. Но все пак и Боян. Както и имаме една подарена рисунка от нашата госпожа по изобразително Галина Романова, което малко излиза от тематиката за младите художници, но въпреки това я взехме, защото решихме, че е достатъчно добра. През последните седмици момичетата получават пълна подкрепа. Техни приятели, дори още преди да е приключило събирането на средства за реставрацията, вече имат готовност да се включат в основно разчистване на дворното място на къщата музей. Някои от тях се притесняваха, че ни дават твърде малко картини. Много хора ровиха из домовете си да намерят стари неща, неща от курсови работи, от портфолия, за да могат да ни предложат възможно най-много и да подкрепят. Хора по улиците ни срещат и ни питат кога е изложбата. Наши приятели ни питат кога ще чистим музея след изложбата, за да помагат, и абсолютно всеки е 100% с нас. Анна Мария и Радина са категорични, че това няма да е последната инициатива. Двете приятелки, които обичат да пътуват, да къмпингуват в планината, но винаги намират време Анна Мария да рисува, а Радина да пише. Време ще намерят и за всички плановани добри дела.